За втори път идвам при бай Васил, защото за първи път срещам столетник като него. Сега е на 102, но казва, че няма нищо против и до 127 години да живее. Къпе се със слънчева вода и си прави масажи с въртеливи движения. Всеки ден, по няколко пъти. Някога, като бил по-млад, го ударил ток нашия столетник. Ама толкова силно го ударил, че като дъга се извил. Той на това отдава своето дълголетие, на тази неспецифична електростимулация на сърцето. Чудни неща има да ни разказва. Отиваме при 102 годишния бай Васил от София. О, на къде ме та Мирка, моята Мирка, бе? Ето ме! Като кавалер! Голям кавалер, незабравим кавалер! Здравей, бай Василе! Здрасти! Много се радвам да те видя отново. Абе също и аз не съм те чула толкова време. Една година мина. Сега имаше да направим някои работи там. Бях обещала на бай Васил по-скоро да го навестя, ама пусто не успях. Оказа се, че през това време той все така усърдно е работил в подредената като аптека домашна работилница. Все така е правил слънчевите си бани, все така продължава с гимнастиките за раздвижване. Заради подаграта отишъл в болница да го прегледат. Да, ама лекарите не можели да му се начудят. Какво е това здраво сърце? Какво е това гладко лице? От любопитство ме кара да ме преглеждат. Дори и ушите ми шестиха. Ама какво викат иначе? Лицето ти бръчка няма, кръвното ти грешка няма. Кръв. Няма да идам при тебе на преглед. Ела, вика да ти мери кръвното. Абе, чакаме, Юче. Не, иска да го повери пак. Да се наначуди човек. А ти на какво все пак отдаваш това чудо? На труд. Най-важното, ради по-ще ти го кажа, дете, ако запишеме. Ние го записваме. Записали го? Ама не си записала пъпата връв от какво ми е отрезана. И майки му дочера на жълтата вземали една комшиката да помага. И майка идва вече да ражда. Чуда се на полето, ако да прият. И с един стръп, дето се жене, житото за малата му отрезана пъпата връв. Със сърпа? Тогава е не имало нищо. Това е 20-та година. Представете ли си, уважаеми зрители, в какво време се е родил бай Васил? Майка му в последния ден на раждането е на полето. Ражда го там и жената, която отива да помага, му отрязва пъпната връв със сърпа. А кажи ми, през тази една година, в която не сме се виждали с теб, как си със здравето, как се чувстваш? Крепи. Пак си ходих на почивка. Моята любим септември месец. Ходих е там. Процедури си правим дори. И процедури си прави, и упражнения, бай Васил. И не само здравето му е добро. Бодър е неговият дух. Той е най-здравото нещо в този столетник. 103-та година караш, бай Василе. Пак добре си. Сега юли месец ги навършвам трите. Да, на 15 юли, уважаеми зрители, 15 юли. Той ще навърши 103 години. Още работиш ли на... Работим, не ми дават. Те не му дават. Не ми дават докторите, не ми дават сина ми, не. Всичко е покрай мене. Обаче, днеска не чукнем ли малко нещо, съм няма. Не си доволен от деня. Бях му обещала, че ще дойда да ми наточи ножовете, защото имам ножове за точене. Шмиргела те чака да не имаш. Ама Шмиргела ме чака още. Вика на Мирка да покажа, че съм бил кандидат по зафир тогава. На Мирка той показа много неща тогава. Да. А аз сега, уважаеми зрители, ви предлагам да видите много кратък откъс от нашата първа среща. Тогава беше лято. Той ми набра ей такива домати от неговата градина и ей такива сълкъм и грозде и ме изпроводи до вкъщи. А аз му обещах, че ще дойда да го видя отново. Вижте сега много кратък откъс от нашата първа среща.
Работим, постоянно работим. Постоянно. Его и днес работих. Какво прави днес по градината? Всичко. По градината вчера поливаха, па днес малко по хигиената. Там имам график на живота, Мирка. График. Да, което е пропуснато през дена, вечерта си го мислим през закъла и си говорим, абе това, защо го направих така, така. От един ден го преработим. Така се свикнал. От малък, от 14 години до днеска, моите ръце не спират. Всичко е минало през моята ръка, без чужа помощ. Самото сърце ми иска да създавам нещо, разбираш ли? Да създавам, да работим. Да работим, казвам ви. Десетки майсторски свидетелства, които цял живот събирал, днес стоят като сувенири в стаята му, да му напомнят за дълготърпеливия труд и уменията му, удостоверени с документи. Особено много се гордее с военната си книжка, както и с медалите от Втората световна война. Васил Стефанов, или както повечето хора му казват, особено онези в столичния квартал Захарна фабрика, където живее бай Васил, е роден на 15 юли 1920 година. Нищо, че е подминал вековната възраст, все откликва, щом го повикат за помощ. Без да е инженер, умело успява да изобрети методи на работа с машините, дето са разположени като аптека в работилниците в дома му, и така да улесни работния процес. И до ден днешен, казват неговите близки, мисълта му е светкавична и все още пръчка да му подадеш, той веднага ще измисли да направи нещо с нея. Природата му е дала много, всичко му идва от ръки. Бай Васил, освен че все още всичко сам си прави, дъщеря му често се чуди дали не е човекът с рекорден брой къщи, които е построил или подобрил съвсем сам. Веднъж решила да ги изброи, но на 15-та спряла. Макар и по-трудно вече, но продължава да се грижи за подредбата на двора, за асмата, от нея прави и винце. Иначе обича да пива мастика. Това ми е съпругата. 75 години. Жена му Венет, която вече не е на този свят, са били заедно 75 години. Имат син и дъщеря, един внук и една правнучка. Аз междувременно се срещнах бай Василе с много други столетници. 119 срещи с столетници имам. А ти пишеш 108 ли бяха минала година? Миналата година бяха 108. Брей, помни! Ето! Невероятен, невероятен! Цяла година се срещам така, в месеца поне веднъж намирам столетници. Трябва да ти призная, че такъв като теб още не съм срещнала. Я тук отвина от ръководството, пак те ми така държат. А па е санатура ме говори и медицински сестри, и регистратура, и кухня в стола, и всички. И па няма такъв човек на тия години да излиза на почивка. Пред мен бай Васил се обади в санаториума и си запази стая за септември месец. Ама същата, в която бил миналата година, че много му харесала. Ти ми беше казал, че човек спира да мечтае, когато му омръзне всичко. Да, накрая ти го казах това. Да, ти помниш и кога, разбира помни, се. Помни, да. Сега в какъв етап си? Разколебах се. Да, тая мисъл. Да. Хуш ми се живее. Казвам ти го. Ако не са социалните лиги да ми носят храна, и моите хора покрай мен да ме така обожават и живеят, няма да живея. Но ти имаш толкова грижи и обичливи хора край теб. Ти го казвам. И ми се живее, и ми се работи. Ръцете ми се работят, помета ми работи всичко. Но човек не трябва да бъде злобен към другите хора, останалите. Старай се ти да го договориш, ама не да злобен, да имаш завист. Да отмъщаваш с лоши работи, дори. Това, което е много важно. Аз имам такава душа, няма завист, няма мраза, няма нищо. И си мислите си го сплотявам така, както трябва да бъде. Да, сплотяваш го на семейството. Пожелай нещо на българския народ. Пожелай да вземат примера на моето семейство.
Какво си пожелаваш за твоя 103-ти рожден ден? Мечтаяме с едми доктор. И като татко вика, айде вика да договорим петицата по тогава. Петицата ще говорим по тогава. Ще викаме, вика, Мирка вика, тук вика, ще се играе хоро. Аз играем хоро, много играем хоро. И сега? И ще играем хоро, и сега играем хоро. Благодаря ви, че бяхме заедно и днес в тази невероятна среща с за сега 102-103 годишния бай Васил от София. На 3 март ни беше сватбата, на 3 март 40-та година. Де да говорим, бе? Де да говорим още, бе? Още да говорим. Ами свърши ни лентата. И да не е това износване на славата. Герой съм, герой.